Всяка година училищата предлагат по един ученик, който достойно е представил и допринесъл за издигане авторитета на училището, в което се обучава, и заслужава да бъде сред най-добрите изявени ученици на нашия град. Това са ученици, които са постигнали високи резултати в областта на образованието, културата, изкуството, науката и спорта, общински и регионални етапи от национални олимпиади, състезания, държавни първенства по различни видове спорт, ученически игри и други. И не само. Това са ученици, които притежават силен и целеустремен характер, безукорно възпитание, дисциплина и отговорност. Здравейте на всички! С огромно вълнение се изправям пред вас днес на светлия ни празник, 24 май. Днес пред знамената на България, на Русия и на Европейския съюз. Защото днес аз се изправям пред героите на Русия, прославили града ни в предходните месеци. Моята работа е техническа и често пъти не толкова интересна. Но вашите постижения, вашата сила, мили деца, е зашеметяваща. Мечтая целият град да познава всеки от вас. Мечтая за това да бъдете героите на нашия град. В науката, в спорта, във всички дейности, които в предходните месеци вие полагахте усилия, изявихте себе си, но не само. Изявихте семействата си, защото за да може едно дете да има високи постижения, стои енергията на цялото семейство. Изявихте преподавателите си, учителите, директорите, екипа, който ви е подготвил, спортен или училищен. Но най-важно, винаги до имената ви в скоби пише Русе. Вие сте отличниците на Русе в шампионати, в олимпиади. Искам да стисна ръката на всеки един от вас и да ви кажа, че вие сте истинските герои на града и аз ще се снимам с вас, за което ви благодаря. Честит празник на всички! Бъдете силни, бъдете мечтатели, можете всичко, бъдете окрилени, мечтаещи и направете за вашия град и за нашата страна всичко по силите си. Благодаря ви! Благодарим ви за хубавите думи. А сега да преминем към официалната част по награждаването на отличниците. Горна, активна в учебната и извънкласна дейност. Показва постоянство и целенасоченост с изявен интерес към природните науки и спорта. Има златен медал от Държавното първенство по спортно ориентиране. Деница, поздравления! Добромир Атанасов Иванов. Внимателен, проявява интерес към учебните предмети, изучавани в училище. Негови рисунки са подредени в изложбата от детски рисунки под наслов «Всяко дете е творец». Мотивиран за обучение и развитие, амбициозен, стреми се да подобрява постиженията си, но Иванова. Заповядай, с отличен успех, много ученолюбива и дисциплинирана. Има добро отношение към съучениците си и към учителите. Включва се във всички мероприятия и състезания, организирани от училището. Тя е в много извънкласни, извънучилищни дейности и с готовност се включва в подготовката и представяне на различни събития и рецитали.